10 години, обичам да рисувам. Нямам брат и сестра. Здравейте, аз съм Мариса на 10 години. Обичам да си слагам панделки и да играя с моите двама братя. Здравейте, ние сме пинковците. Аз съм пинко тинейджърчето на 18 години и обичам да се закачвам с братята си. Аз съм пинко на средна възраст. Аз съм на 25 години. Обичам да се закачвам с братята си. Аз съм пинко дедето на 49 години и обичам да стоя пред телевизора. Братята ми са тези двамата. Братята ми са този и този. Братята ми тези два. Чао! Аз съм Синьо море на 11 години, сестра на Мариса. Явно тя не го е споменала, защото ме мрази. Обичам да се закачам с Мариса и да правя зли планове да унищожа Пинко. Пинко на средна възраст. Много! На 10 години обичам да се разхождам с гаджето ми Сашко и съм дъщеря на президента. Здравейте, аз съм Сашко на 10 години. Обичам да си роша косата и нямам брат, нямам сестра. Здравейте, аз съм Фензи. Аз съм на 10 години и добре, нямам си брати, нямам си сестри. Аз съм Лъвчо на 10 години. Обичам да скачам на въже и нямам брат и сестра. Начката на 10 години. Имам сестра, която се казва Белушка и обичам да свиря рок с приятелите ми. Белушка на 10 години, брат на име Начката, любимо занимание, разходки с Мари. Добринка на 9 години, любимо занимание, украсяване на елха. Нямам си брат, нямам си сестра. Симона на 9 години, любимо занимание, получаване на подаръци и гушкане на сестричката ми. Имам си сестричка на име Захарче. Захарче на 8 години. Обичам да скачам на въже и да играя с приятел. Сестра ми е Симона. Рози на 10 години. Сестра ми е Сметанка. Обичам да украсявам елха. Чорапче, сестра на Мацинка. Обичам да правя шалове като този. Аз съм на 13 години. Извинете ме, обърках се, на 11 години. Сметанка на 9 години. Сестра ми е Рози. Обичам да си връзвам шалчето. Извинете, че съм се развързано сега. Аз съм Топче Котенце на 8 години. Любимо занимание, рисуване с пастели и нямам си брат и сестра за сега. Мацинка на 8 години. Обичам да скачам на въже и да си правя герданчета като този. Сестра ми се казва Котенце Чорапче. Аз съм Минка на 9 години. Обичам да свиря на китара и да пея. И нямам още сестра или брат, или не се знае точно. И това е. Аз съм майката на Фенси. Фенси отново се казвам. Аз съм на 30 години и обичам да бия дъщеря си, когато пощурява. Това се случва често. И нямам братя, нито сестри. Това беше от Мелоди 10, но всъщност истинското име е Ивет. Дано да ви е харесало това клипче. Ние сме котките от Котешката гимназия и скоро ще се качват доста филмчета на Котешката гимназия, защото ние